И ето, пак чета за вас от книгата Живи думи. Мечта. Нарисувай ми мечта, после, моля те, служи и крила. Път пред нея постели и небе й отдели. Време и любов дай и ги за благослов. От страховете я пази, нетърпението й смири. Знай, че смисъла е прост, щастието не обича да е гост. То стопанине на дните стига до отпуснещи юздите. Не пришпорвай, не тъжи, отпусни се и лети. Колко прекрасно, приятели! Да, всички искаме да живеем по мечта, който ако може някой друг да ни я нарисува. Днес имам търговски разговори с... Да, и наистина ще се опитам да нарисувам тяхната мечта, дори да сложа крила, да сложа пътя пред тях и небето и щастието и много любов да им дам, за да знаят, че могат спокойно да върват по този път. И разбира се, ще им дам силната подкрепа, щастието да е с тях, с моите бъдещи клиенти и хора от екипа. И така ще се радвам да работим заедно без напрежение, т.е. да отпуснем юздите и заедно да продължим напред. Може би тази мечта ще е полезна да обсъдите с вашия партньор, с вашия съпруг, приятел, любим. Да, нарисувай ме мечта, колко хубаво. Всички искат това. Да живеят лесно, просто да летат с любимия човек, с това, което си купуват, с услугата, която ползват. Да, летете, чувствайте се щастливи. Има за всичко по много. Просто бъдете щастливи, отпуснете се, отпуснете юздите, наслаждавайте се, бъдете благодарни и да видите как нещата просто така ще се случват, докато летите. Хубав ден!